Тайните на Райха. Пустинна лисица. През септември 1944 британското разузнаване подслушало разговор между пленени германски генерали. Един от тях казал нещо сензационно. Ромел ми каза, че фюрерът трябва да бъде убит, няма друг избор. Този човек трябва да изчезне. Генерал Хайнрих Ебербах, септември 1944. Британците не могли да повярват на чутото. Любимият генерал на Хитлер, легендарната пустинна лисица, очевидно се е обърнал срещу фюрера, за когото така храбро се е сражавал. Само месец след това, великият фелдмаршал бил вече мъртъв. Погребението на Ромел било класически пример на помпозно зрелище. Било е театрално представление. Въпреки че той е настоявал да няма свастики и други политически символи по време на службата, нацистите ги поставили навсякъде, дори върху ковчега. Те са искали да покажат, че Ромел е останал лоялен към режима до самия си горчив край. Това е било лъжа, но неговата съпруга и син е трябвало да се примирят с нея. Беше нещо нереално. Бяхме част от една актьорска трупа и се преструвахме, че всичко е както трябва. Не знаехме колко дълго щяхме да бъдем свободни и дали краят нямаше да настъпи сравнително бързо след това театрално представление. На германците е казано, че той е починал от раните, получени при автомобилна катастрофа. Истинската причина за смъртта му е била скрита. Великият генерал е бил принуден да погълне отрова. Там е мъртвото тяло на фелдмаршал Ервин Ромел, един от най-добрите германски генерали. Човек уважаван не само от своите, но и от хора като Чърчил и Монтгомери. Това е един много тъжен край за човек, който е бил смятан за един от най-големите водачи на своето време. Той е бил поп-идол за германската армия. Генерал, който давал автографи. Бил е ценен актив на пропагандата. Неговият образ е бил използван за утвърждаването на мита за непобедимостта на Германия на бойното поле. Либийската пустиня е сцената, където репутацията на Ромел достига висоти и където приятели и врагове с уважение го наричали пустинната лисица. Либия била италианска колония, заплашена от британците. Хитлер е трябвало да подсили своят съюзник в Оста. Ервин Ромел и една малка танкова дивизия дебаркирали в Триполи през февруари 1941. Бил е там, за да помогне на италианската отбрана. Хитлер се е притеснявал, че едно голямо италианско поражение в Северна Африка е можело да доведе до излизане на неговия съюзник от войната. Затова е изпратил един относително млад, но опитен генерал, за да предотврати такъв сценарий. Това била колкото военна, толкова и политическа операция. Хитлер уверил Мусолини, че най-смелият танков генерал на Германия ще помогне на неговите войски. Ромел бил доказал способностите си при нахлуването във Франция година преди това. Ромел командвал една част, наречена 7-ма танкова дивизия, която скоро станала известна като Призрачната дивизия. Тя се придвижила толкова бързо, че никой не знаел местоположението и била е като призрак. Въпреки че германските танкове са били по-слаби и по-зле въоръжени от френските, Ромел ги превъзхождал със скорост, агресия и изненада. Както във Франция, силите на Ромел в Африка били относително слаби. Британците знаели това. Те са могли да засичат и да дешифрират съобщенията на съюзниците от Оста. Те обаче подценили неговата бързина и агресивност. Британците вярвали, че промяната е била малка, въпреки че Ромел прилагал съвършено различна тактика. И макар че британците са знаели с какви сили разполага той ги е използвал по начин, какъвто не очаквали. Хитрата пустинна лисица наредил на своите водачи на машини да създават огромни облаци от прах, за да изглежда дивизията му по-голяма, отколкото е.
Британците смятали, че той ще чака подкрепление. Ромел организирал широкомащабно нападение и ги хванал неподготвени. Той бил в челната машина, с което спечелил любовта на бойците от своя африкански корпус. Имах усещането, че беше в стихията си, когато нещата ставаха сериозни. Когато стреляха срещу нас с автоматично оръжие и артилерия. Приличаше на някакъв бог на войната, който търсеше такава обстановка. Този бог на войната някога е бил колеблив войник. Неговият баща го насърчил да влезе в германската имперска армия през 1910 година. Ромел започнал служба като юнкер и в последствие получил чин лейтенант. Той искал да напусне военната служба, но когато се върнал при своите родители, те го разубедили. Казали му, че трябва да направи военна кариера, защото времената били тежки и щяло да бъде трудно да намери някаква добра позиция в Германия. Да остане в армията, където за него било най-добре. Неговият динамичен командирски талант се проявил на бойните полета на Първата световна война. Ромел представлява нов тип войн, който се появява през Първата световна война. Атакуващият боец, атакуващият водач. Инициативни хора, които имат собствено мнение, които не бягат от битката, от клането и смъртта. Ромел става точно такъв боец-щурмовак. Ромел постигнал първата си голяма победа при Монте Матаюр в италианските Алпи. Стратегическият връх бил в ръцете на италианците. С по-малко хора Ромел не се подчинил на заповедта да задържи позицията си, а щурмувал височината и принудил италианските и защитници да се предадат. Ромел се изградил име на много динамичен, много смел и агресивен, съобразителен и целеустремен генерал. Това наистина издигнало неговото реноме. За дръзката си победа в италианските Алпи, някогашният колеблив кадет получил най-високото германско военно отличие през Първата световна война – орден Пур льо мерит, или така наречения Блумакс. Младият Ромел вече има всичко, с което ще бъде известен по-късният Ромел. Импровизаторски талант, нетрадиционен подход, невероятна издръжливост, твърдост и смелост. Това е впечатляващо. 25 години след това тази издръжливост, твърдост и кураж още веднъж ще донесат на Ромел една знаменита победа. Огромните пространства от пясък и камъни на либийската пустиня са били перфектен декор за прилагането на неговата необикновена, импулсивна тактика. Може да наречем Ромел инстинктивен генерал. Той разбирал бойното поле, чувствал слабите места, усещал какво може да се направи и какво не бива да се прави. Поемал е огромни рискове в Северна Африка. Само за няколко седмици африканският корпус на Ромел изтласкал британците на почти 1000 км на изток. Към април 1941 той вече бил близо до Тобрук. Буйният Ромел обаче не разбрал, че пристанищният град е бил превърнат в крепост, градена с отбранителни позиции. Ромел обкръжи Тобрук от към сушата, а от другата му страна беше морето. Единственият път за снабдяване на града беше по море. Африканският корпус се стъписал. Атакуването на крепост е било нещо ново за Ромел. Той заповядал на своите части да разбият отбранителните съоръжения. Ромел атакува незабавно и голяма част от силите му бяха унищожени. Мислех си, че действа прибързано, без никакво планиране и предварително разузнаване. Въпреки загубите и противно на мнението на германското върховно командване, Ромел заповядал атака след атака. В битката за Тобрук загинали повече от 1000 пехотинци и 53 офицери.
Тези загуби предизвикали недоволство и неподчинение сред командния състав. Ромел каза на един, мисля, че беше полковник или подполковник: защо не продължаваш атаката? Офицерът отговори: сър, 50% от войниците ми са мъртви. Ромел каза: и какво от това? Причина ли е да спреш атаката? Продължавай! Онзи полковник се изправи и каза: моите войници ще продължат напред само през трупа ми. Колкото неговите пехотинци му се възхищавали, толкова щабните му офицери негодували. Години по-късно, към края на войната, старши германски офицери в британски плен изказали на глас мнението си за пустинната лисица. Като личност Ромел е страхотен човек, но не разбира нищо от стратегия, нито дори от тактика. Той не е никакъв командир. Бил е арогантен човек и в голяма степен индивидуалист. Търсил е лична слава, като е рискувал живота на хората от своята дивизия и корпус. През цялата си военна кариера е правил това и си е спечелил доста врагове. Един от тези врагове, който ще изиграе роля за провала на пустинната лисица, е генерал Хайнрих Кирхайм. Кирхайм няма да прости и да забрави обвинението в малодушие. Ромел го обвинява в малодушие, крещи му и го обижда. Това е дълбоко унижение за Кирхайм, защото не може да обвиняваш германски генерал в малодушие. Това за него е най-лошото обвинение. От този момент Кирхайм има вече сметки за уреждане с Ромел. Естествено, несъгласията с колегите офицери не са били част от пропагандния образ на всепобеждаващия герой. На пустинната лисица, която гони нещастните британци в Северна Африка. Гьобелсовата пропаганда го обрисува като превъзходен генерал национал-социалист. Това е човек, който не задава много въпроси, а действа. Той е воден от собствения си разум и силната си воля. Така не само Гьобелс, а и национал-социалистическата идеология си представят командира на една съвременна армия. Той е бил невероятно открояваща се личност. Имал е доверието на Хитлер, което му е помогнало да се издигне в нацистките кръгове. Така се е превърнал в национален герой. Ромел развил талант за действие. В това отношение беше малко суетен. От друга страна се питах, кой човек не е такъв. Той позираше, стъпил върху танк и така поддържаше този свой образ. Ромел е бил идеален образ за целите на пропагандата. Той е изглеждал добре, бил е класическият вид германски армейски офицер. Бил е представителен, униформата му стояла добре, гърдите му били окичени с медали. Пропагандният образ на непобедимия войн е въздействал не само върху германците. Много от британските му противници го смятали за гений на тактиката. Съюзническите войници, които са воювали срещу Ромел, е трябвало да превъзмогнат две неща. Първо, трябвало е да преодолеят нормалния си страх от битката и тревогата от това как ще се представят. Второ, трябвало е да потиснат страха си от самия Ромел, който изглеждал като някакъв военен магьосник, правил неща, на каквито никой друг генерал не бил способен. Един обезсърчен съюзнически командир дори забранил на подчинените да споменават името на германския фелдмаршал. Неговата слава обаче продължавала да расте. Подобно на своя фюрер, Ромел се появил на корицата на списание Тайм. Името на Ромел никога не е било свързвано сериозно с военни престъпления. Една от причините неговата репутация да оцелее толкова дълго след войната е, че той, един от водещите германски генерали, е бил свестен човек. Този свестен човек е жертвал много от своите войници, за да превземе Тобрук. Пристанищният град обаче оставал в ръцете на съюзниците.
Ромео подновил своите атаки през май 1942. Танковете и пехотата на Африканския корпус са имали подкрепата на пикиращи бомбардировачи Штука. Те сипвали товара си върху южноафриканците от съюзническия гарнизон. През следващия месец Ромел най-сетне успял да превземе града. Той лично обявил победата. Днес войските овенчават досегашната си работа с превземането на крепостта Тубрук. Победата на нацията ни е обезпечена. Щях да се пръсна от гордост. Сякаш бях там. За времето си това беше национално събитие. Едно национално събитие, организирано с експертна вещина от шефа на пропагандата Йозеф Гьобелс. Завоевателят на Тобрук е честван на стадиона Спорт Палас в Берлин като гладиатор-победител. Пустинната лисица е на върха на своята кариера и популярност. Хитлер му дава званието фелдмаршал. Духът е висок, а победата в Африка изглежда близо. Имаше огромен оптимизъм, не само у Ромел, но и сред цялата армия и офицерите. Вече се виждахме в Кайро. Говорихме си в кой хотел ще отседнем, в кой хотел щеше да се разположи щабът ни. Кайро е чак на 700 км от Тобрук. Но Ромел е имал тайно предимство. Много преди победата при Тобрук, силите от Оста са имали възможност да засичат и дешифрират съобщенията на една ключова фигура в щаба на британците в Кайро. Американският военен аташе, полковник Бонър Фелърс. Той е добре дошъл в Кайро, защото британците се опитват да привлекат американците на своя страна. Америка влиза във войната през декември 1941. Бонър Фелърс получава златна информация от британците, която те искат той да предава във Вашингтон. За жалост на британците, информацията отива право при Ромел. Ромел споменавал за американския аташе като за своя добър източник. Той можел да чете тези съобщения благодарение на един щастлив удар на неговите недолюбвани италиански съюзници. През септември 1941 агенти на италианските тайни служби проникнали в американското посолство. Те се здобили с черния код на американската дипломатическа служба, без някой да забележи това. Това осигурило на пустинната лисица достъп до ценна информация, свързана с състоянието и загубите на британските войски в Северна Африка. Това е било много важно. Трябва да разберем, че военните действия в Северна Африка са били много оспорвани. Ако разполагате с разузнавателна информация, може така да конфигурирате собствените си сили, че да нанесете удар по най-слабото място на противника. Такава разузнавателна информация е била жизнено важна за Ромел. Тя му е осигурявала предимството, от което той се е нуждаел. Давала му е възможност за успех. Това е била тънка, но много важна разлика. Но тази разлика била изгубена през юли 1942. Американците разбрали, че кодът им е бил компрометиран. Кодът е бил сменен, а полковник Бонър Фелърс изпратен у дома. Ролите се разменили. Един важен германски радиоразузнавателен екип бил заловен, заедно с кодовете и апаратурата. Пустинната лисица бил принуден да воюва насляпо. Само за година и половина Ромел изтласкал британските сили на 1500 км на изток. От Триполи до една малка египетска железопътна гара насред пустоща. Ел Аламейн.
Този отдалечен преден пост бил последната отбранителна линия за британските сили. Минирани били големи участъци от пустинята, за да се блокира достъпът на германците до Суетския канал. Пристигнал нов командващ. Бърнард Монтгомери. Монтгомери е изпитвал респект към Ромел. Той е искал да има точно такъв противник. Бил е обсебен по някакъв начин от Ромел. Ако прочетем директивите му до войсковите части, в тях има само една задача – да се съкруши Ромел и да бъде накаран да отстъпи. Не германците, а Ромел. Новият британски командващ ще имал предимство. По времето, когато достигнали до Ел Аламейн, германските войски били изтощени и зле снабдени. Когато пристигнахме в Ел Аламейн, видях онези няколко смешни танка, които все още се движеха. Видях колко изтощени са нашите войници. От бойните ни сили беше останала само някаква малка част. Тогава осъзнах, че не може да продължим. Не и в това състояние. Пустинната лисица изпитвал недостиг на танкове и гориво. И което било особено важно, той не можел повече да получава информация за противника, идваща от Американското посолство в Кайро. Той е вадил зайци от чапката си отново и отново. Можел е да го прави, защото имал почти магически предимства в разузнаването. Когато е бил лишен от тези предимства, вече е нямало зайци, които да вади от чапката си. Британското контранастъпление е започнало през октомври 1942. Британците превъзхождали числено изтощения африкански корпус. След 10-дневни боеве, Ромел започнал унизително отстъпление. Лошите новини достигнали до главната квартира на Хитлер. Фюрерът бил непреклонен – германските войски да не отстъпват. На 3 ноември Хитлер заповядал на своята пустинна лисица да се бие до смърт. За твоите войски няма друг път, освен към победата или към смъртта. Адолф Хитлер, 1942 година. Ромел не се починил на своя фюрер и заповядал тотално отстъпление. Африканският корпус изоставил всичко, което бил завладял. Той дори се оттеглил зад началната точка на своите действия. Под непрестанния обстрел от земята и въздуха, наистина впечатляващо, да достигне с оцелелите до Тунис. Мисля, че повечето от генералите, в това число и Ромел, не вярвали, че ще достигнат до Тунис. Това е бил тактически шедьовър. Навярно, оттеглянето в Тунис е най-голямото военно постижение на Ромел. Хитлер блокирал всякакво изтегляне към Сицилия. 130 000 бойци от африканския корпус били взети в плен. Ромел бил евакуиран преди британските преследвачи да пристигнат. Това не беше щастливо сбогуване. От негова страна също то се виждаше. Напускаше ни с чувството, че със Северна Африка беше свършено. Дълбоко в себе си той чувстваше, че нямаше да има крайна победа. Новото му назначение не могло да бъде по-различно. От необятната пустиня той е прехвърлен на Атлантическото крайбрежие. На Ромел е възложено командването на германската отбрана срещу евентуален десант в Нормандия. Така нареченият Атлантически вал е бил уязвим, също както и вярата на Ромел в Хитлер и в нацистския райх.
Когато войната вървяла добре, той охотно участвал във военните действия. Когато нещата се обърнали, хора като Ромел започнали да задават въпроси на Хитлер. Когато имало само победи и всичко било цветя и рози, те не обръщали внимание на ексцесиите на нацизма. Когато нещата тръгнали на зле, Ромел започнал да ги забелязва и да се отнася към тях много по-негативно. И тогава той ми каза за масовите разстрели в Полша и за убитите с газ евреи. Беше го чул от Штролин, кмета на Щутгарт. Той вече знаеше. Но как да се справиш с това? Да приемеш, че собствената ти държава е престъпник? Работите се обърнали срещу германската военна машина. Въпреки че изпитвал съмнения и предчувствал ново поражение, той играел ролята, която се очаква от него. Предвид високия дух на нашите войски и новите въоръжения, които получихме, може да очакваме предстоящите събития с най-голямо спокойствие. Дори и за секунда не трябва да се замисляме дали нещата ще бъдат добре или зле. Със сигурност ще бъдат добре. И не вярвам англичаните, след като направят първи опит, да се върнат. Насаме великият фелдмаршал, някога фаворит на Хитлер, започнал да става все по-критичен към фюрера, войната и германската отбрана. Страшното и дългоочаквано нахлуване се случило на 6 юни 1944. Атлантическият вал се сринал. Десантните части изградили предмостие на крайбрежието на Нормандия. Ромел се изправил пред комбинираната мощ на съюзниците, включваща огромно количество американска бойна техника. Нацистка Германия участвала в една загубена битка на два фронта. Ромел се опитал да убеди своя фюрер, че за него войната е загубена. Мисля, че все още вярваше, че може да повлияе на Хитлер. По време на срещите си с него се опитваше да му каже, че трябва да спрат войната на Запад. Хитлер му отговори: гледай си военните задължения и не се бъркай в неща, за които не отговаряш. След което го отпрати. Германия губела войната. Да накара своя фюрер да разбере това, било битка, която пустинната лисица не могъл да спечели. След последната среща с Хитлер през юни 1944 към Ромел се обърнали във връзка с бомбен заговор, който да сложи край на войната и живота на Хитлер. Ролята на Ромел в заговора на Штауфенберг и опита за убийство от 20 юли е обвита в мистерия и е много трудно да бъде определена. Все пак знаем, че са се обърнали към него във Франция и са го попитали дали би искал да подкрепи заговора. Един от тези опити да бъде привлечен е направен в щаб-квартирата на Ромел във Франция, 11 дни преди избухването на бомбата. Армейският офицер Сезар фон Хофакер е бил участник в съпротивителното движение на граф фон Штауфенберг. Той бил приет от началник щаба на Ромел Ханс Шпайдел, също участник в съпротивата. Ромел и Хофакер разговаряли насаме. Какво са си казали през този половин час е все още спорно. След това Ромел разговарял с Ханс Шпайдел. След войната Шпайдел твърдял, че са обсъждали как да окажат натиск върху Хитлер. Никой не знае колко далече бил готов да отиде Ромел. За съжаление, разполагаме само с показанията, дадени от Ханс Шпайдел след войната, а те са това, което са. След военните показания на един участник, който е заинтересован да покаже в благоприятна светлина своята роля в събитията от 20 юли 1944 година. Едно е ясно. 6 дни след посещението Шпайдел и Ромел написали писмо на Хитлер. То съдържало мнението на Ромел за ситуацията и едно дръзко внушение към Хитлер. Тази неравна борба е към своя край. Необходимо е да се направят правилните изводи от тази ситуация.
Малко други германски генерали биха се осмелили да кажат на фюрера, че войната е загубена. Ромел го подписал със собствената си ръка. За Хитлер не можело да става и дума за капитулация. Ромел обаче не бил единственият армейски офицер, готов на драстични действия за приключването на войната. Разговарях открито с Ромел за необходимостта от скорошно приключване на нещата, за да може в Берлин да влезе Западът, а не Изтокът. Ромел се надявал да осъществи контакт с стария си противник в Африка, британския фелдмаршал Монтгомери. Той не предполагал, че в същото време командоси от британските САС се готвили да го отвлекат и дори да го убият, ако се наложи. Ромел е гледал на Монтгомери като на рицарски противник и по някакъв начин му е вярвал. Това показва, че политически е бил наивен. Той е разсъждавал от позициите на рицарската военна традиция от едно отминало време. 17 юли 1944 се оказал съдбоносен за пустинната лисица. Той се срещнал с някой от фронтовите си командири. След обеда прекарал с доверения си танков генерал Хайнрих Ебербах. Разговорът с генерал Ебербах бил последният през този дълъг ден. Той имал специално отношение към него и двамата били родени в Швабия и си вярвали. В един тих ъгъл те разговаряли конфиденциално. Няколко седмици след това Ебербах бил заловен от британците. Той разказал на няколко други пленници за последната си среща с Ромел. Британците ги подслушвали, когато танковият генерал хвърлил бомбата. Ромел ми каза на фронта: няма друга възможност за спасението на Германия, освен фюрерът и най-близките му сътрудници да бъдат убити, възможно най-скоро. Този документ е много силно указание, но не и доказателство, че Ромел е разговарял с Ебербах много открито и че Ромел е бил готов да приеме смъртта на Хитлер в тази ситуация или дори я е желал. Не всички историци са съгласни, че Ромел наистина е желаял смъртта на Хитлер, както подсказват британските записи. Според мен тези документи са в разрез с всичко, което знаем за Ромел. Те не отговарят на неговия характер, не съответстват на връзката му с Хитлер и с действителното положение от юни-юли 1944. Ромел не е искал Хитлер да бъде убит. Мисля, че е бил много предпазлив и е бил много по-напред от другите заговорници. Според мен е осъзнавал, че ако убият Хитлер, ще го направят мъченик. Ромел се връщал във френския си щаб след разговора с Хайнрих Ебербах, когато английски изтребители едва не го унищожили. Съюзническите самолети господствали в небето над Нормандия и движението по откритите пътища било много рисковано. Към 6 часа онзи следобед, щабната кола попаднала под удари от въздуха. Моят баща бил изхвърлен от колата, покрит с отломки. Бяхме щастливи, че е останал жив. Майка ми каза, че е бил ранен. Това бил още един сигурен признак, че Германия губи войната на Запад. Ромел обаче не е могъл да предложи капитулацията, която искал.
Ромел е знал, че на източния фронт се е водила друг тип война. Това е била варварска и ужасна война. Мисля, че като всеки друг германец, Ромел е предпочитал да сложи оръжие пред англичаните или американците, вместо пред руснаците. Съпротивата, в която участвали и щабни офицери на Ромел, пристъпила към конкретни действия, за да бъде сложен край на войната. На 20 юли 1944 в краката на Хитлер в щаб-квартирата му в източна Прусия избухнала бомба. Фюрерът оцелял. Една много малка клика от амбициозни, продажни и в същото време безразсъдни, престъпно глупави офицери са заговорничили за моето премахване. Това е малка група от криминални елементи, които сега безмилостно ще бъдат унищожени. Верен на думата си, Хитлер, който тук виждаме да посещава оцелели от експлозията, организирал ужасна разплата. Гневът на Хитлер скоро щял да засегне и пустинната лисица. Самият Ромел по това време бил в болница, където се възстановявал от въздушното нападение. Той написал на своята съпруга: в допълнение към инцидента с мен, опитът за покушение срещу фюрера ме разтърси дълбоко. Трябва да благодарим на Бога, че всичко приключи благоприятно. Това е една застраховка. Трябвало е да го покаже като лоялен и твърд последовател на фюрера. Написано е за тези, които са цензурирали кореспонденцията. По-късно той държи семейството си и най-близките до себе си настрани от реалните събития, като казва само «не знам нищо». Това според мен е стратегия, за да запази хората, на които държи. Няма защита за конспираторите, изправени пред така наречения Народен съд и пред кървавия съдия на Хитлер Роланд Фрайзлер. Много от обвинените са били измъчвани и бити, преди да понесат униженията пред един предубеден съдия. Мислех си за многото убийства. Убийства! Ти си един мръсен лъжец! При разпитите и изтезанията на заподозрените за бомбения атентат изплувало едно известно име. На една знаменита легенда в обществото – пустинната лисица, фелдмаршал Ервин Ромел. Ромел е изключителна фигура на режима. Той е много популярен и харизматичен военачалник, олицетворение на германската бойна слава. Какво да правят с него? Да го изправят пред съда и да докажат, че най-известният фелдмаршал всъщност е един предател? Могат ли наистина да докажат това в един публичен процес? Вероятно поради това Хитлер се е колебаел. Трябвало е да се намери друг начин да се разправят с една знаменитост, замесена в бомбения заговор. Два месеца след атентата, германски старши армейски офицери свикали така наречения съд на честта. Целта е била да се открият заподозрени в редиците и да бъдат предадени на хитлеровите екзекутори. Ромел е бил един от хората, чиято съдба е трябвало да бъде решена. Ако погледнете състава на съда, в него няма нито един приятел на Ромел. Проверих това много внимателно. Те решават Шпайдел или Ромел. Решението е или единият, или другият. Шпайдел или Ромел? Гестапо твърди, че по време на разпита на Шпайдел той признал, че е чул за плана за атентат срещу Хитлер и че е предал тази информация на своя началник. Това прави Ромел отговорен. След войната Шпайдел отрекал, че е натопил своя началник. Не били намерени писмени доказателства, че го е направил. Шпайдел или Ромел? Решението зависело от съда на честта. Във вземането на решение участвал един стар неприятел на Ромел – Хайнрих Кирхайм, офицерът, когото Ромел обвинил в малодушие през 1941 година в Африка.
Очевидно Кирхайм е твърдял на висок глас по време на разследването, че Ромел е бил замесен. Явно тази новина е доставила удоволствие на Кирхайм. Той все още е имал сметки за уреждане с Ромел. Със сигурност не е забравил унижението от април 1941. Мнозинството от офицерите, в това число и Кирхайм, гласували в полза на Шпайдел. Това е смъртна присъда за Ромел. От гледна точка на Хитлер и неговите съучастници, той би трябвало да е бил замесен в заговора от 20 юли. Това е наложеното заключение. Преди лакеите на Хитлер да си свършат работата, Ервин Ромел имал възможност да прекара известно време от дома край Улм в Южна Германия и да говори със своя син. Изведнъж разбрах, че е изпитвал сериозни симпатии към конспираторите. Беше шокиран, че те бяха изхвърлени от армията и обесени. Изглежда опитният командир е усещал, че примката около врата му се затяга. Пред къщата денонощно имаше кола с хора от гестапо. Баща ми каза, нямам намерение да им улесня живота, като се застрелям. Той заповяда човек от армията да охранява къщата. Ставаше все по-очевидно, че по някакъв начин беше забъркан във всичко това. Враговете на Ромел били готови за разправа. Влиятелни врагове, като шефът на администрацията на Хитлер, Мартин Борман. Имало е хора като Мартин Борман и други от върхушката, които са презирали Ромел. Те са смятали, че той е надценен генерал, че Хитлер прекалено много му е вярвал. Със сигурност, боричканията във върхушката са били по вкуса на Хитлер. Той е бил класически диктатор, верен на принципа «разделяй и владей». Ервин Ромел е бил обвинен в съучастничество в бомбения заговор през септември 1944. Мнозина от обвинените, които са все още живи, казаха, че фелдмаршалът е знаел за покушението. Ромел е казал, че би служил на новото правителство след успеха на атентата. Мартин Борман, 28 септември 1944. Било е очернено едно човешко същество, дори в детайли. В този документ се казва, той е много суетен, носи очила, но ги използва само за да гледа карти. Много долно. След като говорил с Хитлер, Мартин Борман оставил последното действие на най-старшия армейски генерал, наричан лакея на Хитлер, фелдмаршал Вилхелм Кайтел. Някогашните му врагове сключили договор против Ромел. Изпълнението започнало в съда на честа и завършило в непосредственото обкръжение на Хитлер с Борман и Кайтел. На 14 октомври 1944 пратениците на смъртта пристигнали в семейната къща на Ромел. Това са двама генерали от щаба на Хитлер – Бургдорф и Майзел. Те му обяснили, че има две възможности. Може да се изправи пред Народния съд, за да бъде съден за участие в заговора на Штауфенберг. Там ще бъде опозорен, а семейството му може да бъде изпратено в лагер. То няма да получава пенсия, а името му ще бъде заклеймено завинаги в Третия райх. Другата възможност е да използва малка ампула с цианид. Той беше наистина развълнуван, беше пребледнял, но се владееше. Гласът му не трепереше. Това за него изглеждаше най-доброто решение. Каза ни, че нищо за истинските събития не би трябвало да се разгласява, защото семейството ще изчезне без следа. По-малко от час след това фелдмаршал Ервин Ромел бил вече мъртъв. Една паметна плоча показва мястото на хълма над неговата къща, където се е самоубил. Посмъртна маска е запазила лицето на командира, уважаван от свои и чужди войници. Почтеният воин, когото наричали пустинната лисица.
Преводач Пламен Генов. Филма озвучиха артистите Иво Райков, Владимир Колев. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.